Така, добре дошли! Ще ви преразкажем за 20 минути бизнес школата през нашата призма, през нашите очи, чрез снимки, за да видите всъщност какво правихме ние. Знам, че много от вас, вашите родители не ви пуснаха за жалост, но се надявам следващият път, предполагам, ще има лятото, юни месец, 2024, следваща бизнес школа такава, да се съберем, да си прекараме страхотно. Ами, ето това правихме ние. Сега ще видите, чакайте, че направо не може да спрат да влизат хора. Много се радвам за което. Така, тук ни закараха в този Ансана 5-звезден хотел, този резорт Свети Константин и Елена тази година е изцяло нов отворен, като тук имайте предвид, това е най-големия термален басейн и курорт с супер много минерални басейни и спата в България. Варненци сме луди по Аквахаус. И ето тук в този 5-звезден уникален спа хотел ни подариха изживяване. По-скоро като подарък си го правя аз, защото да отида за тази сума от 170 лева да си прекарам толкова яко и незабравимо, с такива емоции, с такива хора просто на едно място не ми се случва толкова често, да ви кажа. Като тук самото спа, сега ще видите снимки от него, самите ни стаи бяха зверски модерни. Ето това беше нашето лоби, това беше нашето фоле, в което ние се снимахме. Навсякъде имаше прекрасна коледна украса, ето може да видите, големи мечоци, много яки елхи, страхотни аранжировки на всякакви такива подаръци и маси, предмети, украси, всякакви неща. Тук нещо съм пропуснала една снимка да сложа, но нищо, това беше нашата отцветена гледка от стаята ни. Мисля, че бяхме на третия етаж, ако не се лъжа, с Елисавета и с Зорница. И тук още съм видяла някакви яки снимки на това как реално ни посрещнаха още на входа с супер хубавия фонтан, на който веднага нашия Generation Free екип не пропусна да се нареди. Всяко едно от тези парчета, прекрасни жени и мъже, се станаха отпред и се снимахме буквално за броени секунди. Много обичам хората, които видях, с които се запознах за първи път на живо. Самата атмосфера просто беше прекрасна. Тепърво ще виждате в Instagram страницата ни Generation Free, може да я последвате. Постове и снимки, историта още от утре на цялото ни приключение. Ние просто още не сме се реанимирали и възстановили от тогава. Тук продължаваме с, разбира се, още снимки, като не знам дали знаете, но беше разделено на два бизнес дена. Първия бизнес ден, разбира се, говорихме относно това, кои професии ще останат в нашия свят и кои ще бъдат заменени с, разбира се, изкуствен интелект и с роботи. И си говорихме за това, струва ли си наистина ти в името на своята свобода да преминеш през трудностите и какво се случва в целия свят. Всеки ден хора се раждат, всеки ден хора умират. Въпросът е ти всяка една минута, която имаш в момента, дадена ти, с която ти в момента съществуваш, действаш и живееш, да си я вложиш в нещо, което в бъдещето на тебе ще остави следа след теб. И ние много добре, още от малки, това нещо сме го разбрали и се радваме, че сме от тези 3%, които в България са, между другото, млади хора, които през свободното си време действат и се развиват. Не знам дали знаехте този факт. 3% само тинейджерите гледат за бъдещето си и от сега действат. Слава Богу, че ние сме се родили явно тези, които бяхме на бизнес школата, предполагаме повечето срещата, с такова чувство за спешност. Родили сме с едно такова чувство, ние още от сега да мислим за 5 години напред, в бъдещето. Какво ни очаква, какво ще правим, какво ще учим, откъде ще изкарваме пари. И като сметнеш 2 и 2, разбираш, че след 5 години, като си в университет или го завършваш, ще се сблъскаш с реалният живот на възрастния човек. Живота, в който ще се налага да живееш, да работиш. Аз не искам да оцелявам и да се храня като работя. Аз искам да правя всичко, но без да работя. Затова обаче на нас не трябва малко повече ум, на нас не трябва много добър разсъдък, с който ние да си направим така нещата, с които по-скоро, извинявам се, докато ние спим, тук на леглото ми отзаде, да печелим някакви доходи. Но как става това нещо ми, като даваш стойност? Първия ден още, след тази част, бизнес семинара, в който ми обясняваха тези работи, дойде време на награждаването. Нещо, което, между другото, до момента като награждаване най-брутално сме си правили ние за всички 5 години в бизнес школи, които съм присъствала. Искам да ви кажа, че цялата бизнес школа и награждаването беше създадено за вас. Беше създадено за нашите партньори от нашия екип. На това награждаване имаше точно 3 човека извън нашия Generation Free екип. Като имате предвид това, говорим тук за топ 4 Oriflame екип в България на Стела Минева, моя диамантен директор-лидер. Ние сме част от нейният екип, един от 6 екипа и на
това награждаване само 3 бяха извън нашият екип наградени тук отпред на сцената с грамоти, с якото признание, с мега яката музика, хората се забавляваха, ето може да видите, танцувахме, раздавахме се, викаха ги и ги награждаваха за 3%, за 6%, за 9%, за 12% менеджери. Тук хората подскачат, танцуват, кефят се, такова въодушевление, гордост, емоция. Отдавна не съм виждала и не съм усещала в тялото си. И да, след един ден може би ще видите клипове. Как излизаха отпреде, как викаха за тях, как им крещяха името, как отпред се раздаваха, как хората оцениха труда и времето им и усилията. Това ще видите утре в нашата Инстаграм страница, да видите, ако решите с нас сериозно тръгнете да се развивате и имате хубавото виждане за бъдещето, искате за 2 години да увършите целият този бизнес, да се научите как се прави, да почнете да печелите с нас, следващите ще сте вие. На следващата школа, така, танцувайки, ще виждам теб отпреде. Тук 15 човека направо ще пръснаха панаира, искам да ви кажа. Ето ги с грамотите за 3%, за 6%. Тук сме мисля вече, че за 12% менеджери, всички тук отпред на екрана пред вас са менеджери нагоре, които се подготвят да бъдат директори. Тук сме аз и Зори в първия семинарен ден, снимайки се постоянно фотосесиите при нас са традиция на почет на тези бизнес школи. Направихме нещо много, много яко, което направо си го наричаме като коронясване, като кръщение, като покръстване на всеки партньор по пътя му към директорската титла, паравана на успеха. По този параван, като мостче, минават абсолютно всички нови наши предприемачи. Абсолютно всеки, който се е повишил нивото, абсолютно всеки, който е успял тук да си покани хората, да ги задържи, да ги мотивира да го правят с него, да им вдъхне кураж и увереност да ги последва в този бизнес. Всеки на процентно ниво мина през този прекрасен мост, който нашите директори направиха и изгубихме за вас, като отдолу на всеки пожелахме успех, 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 успех. Викахме, крещяхме, емоциите даже за някои бяха в повече. Тук Недито, която сега е с камера, Неди, виждаш ли се? Недито направо толкова беше щастлива, че е там и как всички я подкрепят и обичат, че Милата се разплака, чака. Неди, ти как го усети това нещо? Я разкажи, да не се разплачеш сега пак на камерата. Аз се разревах и по пътя, като се сетя за това, аз се рева, хора, значи такава среда, такова обич, уважение няма никъде. Значи, които сте били тук и знаете, които не сте, пожелавам ви го. Ето тук са моите снимки с Руби и с Стела и на другата снимка съм само с Стела от самото награждаване. Да, такива разтърсващи емоции в... Обаче то истината е част на тази школа. Дойдох с главната нагласа. Мале, аз се запознавам с това. Мале. И буквално така, след награждаването, като се наредихте всички директори, първо мина Стела, успех, добре, супер. Мина ти, аз там ревнах. Като се поздравих, аз ли? Повече и повече и повече. Какво толкова ти казах, че така се разчувства, не знам. Аз 5 месеца чакам да се запознавам с теб, аз всеки път. Така ли? Да, Фани, моята лидерка, знае, аз колко ти се възхищавам на тебе. Благодаря ти! Една от причината да продължавам да правя този бизнес сте вие, защото тук някой оценява и мен, и усилията, и времето, което давам. Просто цялото нещо е страхотно. Вижте как докосваме хората, нещо, което на друга среда никой не би дошъл при мен така да ми благодари за това, че аз съм отделила време, че съм помогнала на някого. Не, тук направо се разревава от вълнение, от емоции, от хубави емоции. Аз на моята част, между другото, втория ден, сега ще видите, аз също бях на косъм да ревна от цялата тази енергия и това, което аз градя и създавам. Говорим за нещо много велико. Моля? Аз там ревнах. И там ли ревна? Сега ще видите снимките от тази школа. Така, продължаваме напред. Тук сме аз с моята лидерка Любляна.
И аз тъста моята първа директорка в ляво, Зара Василева, с която от 2 години градим този бизнес и вече, между другото, имаме доста значителен успех в България. Знаете, нашата мисия е да се докажем като един от най-добрите и успешни предприемчиви екипи, млади хора, които с тези продукти правят хиляди левове и то без да ги продаваме. Цялото нещо просто хора опира до вдъхновение, до менежиране, до управление дори ако щеш, вдъхновение, емоция, рев, сълзи, въодушевения, всякакви неща. Прекрасни фотосесии си правим, всеки си слага най-хубавите туалети, токчета, буквално бизнес семинар като гала вечери. Тук се забавляваме, ето ни аз, Люби, Зорито, Елито. Вижте какви прекрасни маси и украшения в този хотел бяха направили коледни. Много яко, много наистина просто класно. Луксозно беше. Много се изкефих. Тук сме аз и Зара, малко като тюлени на басейна на спато. Имахме 2-3 часа, в които се глезотихме, снимахме се, сложихме си яките халати, пиехме, качахме в басейните, правихме си каквото си знаехме. Ето ни пак аз, Зори и Ели, които бяхме заедно в стая, ви казах, тук в асансьора снимайки се, с една бутилка розов джин, колко го правихме, само ние си знаем. Много яко си изкарахме. Вижте ни за стаята колко беше модерна. Разбира се, това са в ляво изключително женски работи. Чаши, дезодоранти, гримове, чанти, огледала, шейк, джин, всякакви неща. Ние си правим каквото си искаме. Тук се снимахме продуктите, между другото, от нашата стая, от терасата, от гледката. Всяка от нас си беше взела витамините, разбира се, и шейка. Това е един наш много добър помощник в заместването на закуска или обяд. Супер полезно и здравословно. Витамините ни дават, разбира се, концентрация, да не забиваме. Много енергия, много сила, много мощ. Аз като все пак имах удоволствието да презентирам пред хората като лектор, си взех, разбира се, след тази пиянска вечер и парти, витамини, за да мога да се освестя. Така че, тук вдясно са ни нашите продукти, които си взехме. Вижте, ние 3 момичета, това са само част от нашите продукти, които използваме с Oriflame, как правим бизнес. Всяка си извади продуктите, сложихме ги в банята, която, разбира се, пак беше супер модерна, и почнахме да ги снимаме, правихме фотосесия на продуктите. С тези продукти ние живеем, къпим се, тези продукти продаваме, тези продукти убеждаваме нашите партньори да консумират и сега да правим бизнес. Тия продукти те карат да обикаляш целия свят. Много яко. Ето ги грамотите, тук Фанито си ги е снимала, Фамито направо е обрала, погледни. 5-6 грамоти. Гати якото. Гати якото. Така, не спираха отпред да я викат, да я поздравяват, да я ги връчват. Браво. Направо, не, браво ми не знам. Много хубаво, нашият екип, между другото, Саше, да. едно момиче чака да го приемеш в стаята. Би ли проверила? Ние всички съм приела. Аз гледам тук постоянно ми излизат, всички са приети. Тук Добре. може да видите Благодаря. как тук може да видите как в самата публика, докато се обучаваме, с нашите партньорки си правим снимки и се забавляваме. Отделно тук в дясно дойде ред и на моята бизнес част, която, между другото, супер добре според мен поднесах. Можеше и по-добре, обаче за сметка на това, че не бяхме спали от толкова много забавления и аз малко не бях пила кафе, доста според мен дигнахме енергията и разпалихме всички в залата. Тук излязох аз пред публиката, излязах, за да мога да си представя моят 4 годишен опит и път от един супер неадекватен 15 годишен партньор дете, който не знае какво иска и само си пилее времето и парите, които ги няма, до човек, който е, смея да твърдя, един млад възрастен, който сам се издържа, който знае какво иска, който с тази компания израсна, човек, който от седейки най-отзад във ъгъла на първата бизнес школа, дето не може да си каже името до човек, който отпред презентира пред толкова много хора. Не съм се родила с всички тези качества. Не съм се родила, знаейки как да вдъхновявам хората. Не съм се родила, знаейки как аз да имам хубави комуникативни способности, нито пък такива за лектор пред хората. Не. Просто с супер много хора аз се запознах, сигурно 4, 5, 6 хиляди човека минаха през мен, на които разказах за тази идея, разказах им как можем да живеем така прекрасно и да не се притесняваме за
за пари. Разказах им как можеш да бъдеш наистина успешен в България, стига да искаш да се учиш. И докато разказах за тези 4 години на над 5-6 хиляди човека за идеята ми, нали да сещате, че сигурно 5 хиляди ми отказаха. Аз постоянно съм разказвала, на твои партньори разказвам, на мои лични съм разказвала, на ваши хора ще продължавам да разказвам идеята. Всеки един човек, с който аз се сблъсквам и който аз ще срещна, за да му споделя за това, ме учи. И ме учи как следващия път да бъда по-уверена, разказвайки същата тази идея, само че вече на друг. Не съм се родила с супер яките презентационни умения, в никакъв случай. Аз бях супер срамежлива. Аз не исках даже да имам повече от 3 приятели, даже в големи компании не ми се излиза, защото няма смисъл. Голям интроверт, но в крайна сметка човек, който разбра ето това, че тъй като училището мен не ме е научило как на 20 години да забогатея, ще ме научи нещо друго. И това нещо друго се нарича MLM. Мрежов маркетинг. Мултилевел маркетинг. Този мултилевел маркетинг ме научи как аз още на 19 години да печеля над 3000 лева и да си изляза от зоната на комфорт. И знаете ли какво? Разбрах, че когато излезеш от зоната си на комфорт, тогава имаш неща, които никога си нямал. Правиш неща, които не искаш да правиш, които те е срам да направиш, които не си ти да направиш. Зоната ти на комфорт пречупи ли се, излезеш ли от нея? Разбрах, че ще имаш неща, които никога си нямал, ще правиш неща, които никога не си правил и разбираш, ще живееш по начина, по който другите никога няма да живеят. Това, което виждате в момента на екрана, разбира се, е резултат на 3 години минимум тренинг, лично мой собствен. И излязах най-отпред пред хората и толкова уверено, защото знам какво правя и коя съм и какво съм изградила и че не се предадах, когато толкова много хора ми отказаха. Тогава видях как цялата публика стана за мен и крещя моето име. А публиката не става да крещи за всеки. Става да крещи за тези, които са направили нещо различно от останалите, които са били готови да платят цената, да се лишат от нещо, от сън, от партита, от излизанки, от приятели, дори ако щеш, ако щеш дори от гаджето ти. Човек, който се е поставил своя собствен успех пред всичко останало. И да, училището трябва да те учи как да станеш богат на 20, а не как да се пенсионираш на 60 и да работиш 40 години за системата. В никакъв случай. Научете хората как да се отнасят с вас. Ако им давате стойност, ще се отнасят с вас като с съкровища и като с богини и богове. Когато давате стойност на тези хора, когато им помагате, когато се интересувате от тях, когато ги търсите, тези хора виждат на кого могат да разчитат и кой се интересува от тях. Аз така, може би, не съм слягала до 2-3 да си пиша с вас. Защото искам да успеете и защото искам вие да сте ето тук на сцената сред директорите в нашия диамантен екип на Стела Минева. За в момента, виждате, до мен стои само Зара. Тук сме 60 човека. Кой от вас моля да ми напише един плюс в чата наистина е готов да мине през тези 2 години, ама много яко, да посещава нашите събития, да се обучава, да тренира, да пробва хора, да му приемат, да му отказват, но да не се отказва. Докато не стане директор като нас, нека ми напише плюс. До момента имаме 20 плюса, искам да ви кажа, ние сме 60 човека в срещата, станаха 25 плюса. Ето това са хората, които са готови каквото и да им коства да успеят, защото успеха си има цена. И ти трябва да си наясно с този факт. Това не е наемна работа, в която работната ти смяна ще свърши в 8 вечерта и ще кажат, айде, чао, толкова от теб за днеска. До утре в 9 сутринта. Не, тук всичко ще зависи изцяло от теб. 30-35 човека ми написаха плюс, че са готови да се учат, да пробват, да въртят различни методи, варианти, по които ще разберат коя ще е тяхната най-успешна стратегия, по която хората много лесно, нахъсващо ще влизат в нашия бизнес. Ще ги вдъхновявате да започват с вас. Ще ги нахъсвате супер бързо да събират поръчката, за да стартират своя собствен бизнес и да виждат това, което видях аз. Тренирайте, тренирайте, тренирайте. Дори да има отказали се, тренирайте. Няма иначе как да станете тренери. Без трудности вие не знаете какво да правите и няма да бъдете добри професионалисти. Всеки път, що има трудности, казвам yes, значи като я мина, аз ще имам повече. Аз като я мина, ще бъда още по-добра, може би ще имам нова титла. Може би в България ще бъда най-младата, която го е направила това. Аз
Просто не спрях да се себедоказвам и най-вече да натривам носовете малко състезателно на хората, които не повярваха в мен. И в това, което правя аз показах на всички, поканих всички, но разбира се, те чакат резултати, докато аз ги създавам. Така че докато другите чакат резултати, бързай и ги създавай, защото нашия Generation Free се нуждае от нови звезди, изграли директори, които наистина ще оставят всичко в името на успеха, и не всичко, но поне развлеченията, за да могат да изградят себе си. Защото буса има 50 места, а моето ламбо ще има 2. Аз и още някой си там. Някой. Някой, с който правихме различни неща, докато другите се забавляват, ние учихме. Докато другите спяха, ние работихме. Докато другите се забавляваха пак на някакви различни места, ние се забавляваме само, че на бизнес школи. Където се учим. И това е различен майндсет на тези 30-35 човека, които тук, предполагам, написаха плюс, се заедно с нас и почват да се изграждат. 5 месеца напълно достатъчни в името на вашият успех да изградите пасивен доход над 1000 лева, за който ви да не се налага да работите, обаче ви трябват приоритизирани действия всеки ден. Всеки ден и нека ви домързи да не ни вдигате. Точно когато най-много ви мързи, не ви се прави. Да ми дигнете и да ми кажете, Алекс, сега, например, не ми се прави, но какво да направя? Как да се мотивирам, как да се вдъхновя, за да успея? Желание искаме просто от вас, а вие имате нужда след няколко години от един наистина различен и прекрасен живот, в който да не се налага да бършите маси или каквото и да е да чиракувате за някой си. 2 дни на моети, цяла зима на солети, типична аз. Преди 3 години обаче. И както казах на самата школа, ако аз, да речем, имам още 60 години живот, това са ти още 21 дена, 21 914 дена до края на нашия живот, който ще дойде искаш, не искаш. 2 неща не можеш да избегнеш. Това е смъртта и данъците. В смисъл, искаш, не искаш, колкото повече порастваш, толкова повече пари ще трябва да даваш, толкова повече разходи ще имаш, които ще трябва да си ги плащаш обаче ти, а не мама и тати. И от сега трябва да мислиш какво ще покрива тези разходи и какво ще кара да се чувстваш наистина модерно с много пари, без да се налага да гледаш цената в менюто или в магазина. За да го правиш и да не гледаш кое колко струва и да си спокоен или спокоен, трябва да се научиш да работиш без да гледаш часовника. Ние в момента това правим и се обучаваме в 9:30, докато другите в момента се чуят какво да правят или си почиват. Ти стоиш и се развиваш. Остават ти горе-долу около 21 914 дена. Това са още 31 милиона минути, 556 926 минути. Имаш още 31 милиона минути и твоята първа минута започва да тече сега. До края. Всяка минута ти е определяща. В момента какво правиш? Дава резултат утре края на деня какво ще свършиш. Дали ще се мотивирал или мотивирала, дали ще се хванала да направиш нещо, да потърсиш помощ, да кажеш искам да успея, какво да направя? Аз постоянно писах на моите лидери. Какво сега да направя? Искам си помощта, много адекватно я искам. Откъде да започна? Какво да свърша? Искам след 2 години, аз се виждам там на мястото на тези мои лидери, на твоето място се виждам. Моята първа минута тече сега и тя оказва абсолютното резултатно действие. Края на утрешния ден. Края на утрешния ден в сряда определя как ще свърши седмицата, а тя как ще завърши месеца. И от това как ти завършва месеца, зависи как завършва годината ти, а ти имаш само още 60 години. В смисъл, остават още 59 горе-долу, надявам се и повече. Но всеки ден ти взимаш решения за твоя бъдещ живот и започни да ги взимаш от днес. Защото утре вече може да е късно. И утре вече може да те поканили да работиш за 1200 лева, защото ти нямаш пари, много искаш пари. Обаче ще трябва веднага тези пари, нали? И ще да ходиш да работиш. И почнеш ли да работиш, ще вземат цялото време. Ще издат времето. Всичко ще издат. За да работиш за тях.
И като това се случи, няма да имаш време да развиваш отстрани нещо свое, което в този момент ти да се оставиш като наследство за хората, които си включил или обучил отдолу, за да ти го продължат, както смятам да направя аз след 4-5 години. Нали, не може, нямаш време. Затова почнете от днес, от сега. Тези хора, които са в София, знаят, всеки път, щом си надградят процентното ниво по тази шарена стълба, нашия план на успеха, нашата система, която реално ни превежда по дебитната сметка все повече и повече пари, за сметка на това на по-високо ниво ли си, всеки, който е на високото ниво, на новото постигнато собствено ниво, бива награждаван началото на всеки каталог в София, в нашия офис и ти можеш да си част от това. С началото на всеки каталог тук да те награждаваме, да се забавляваш, да виждаш хора, които те ценят, да виждаш среда, където абсолютно всеки го е грижа за твоя успех. И да, казвали сме, най-много го е грижа за твоя успех, майка ти и спонсора, понякога може да не е даже родителят ти, ами да е спонсора. Но тези хора имат абсолютен интерес да направят успешен, за да можем ние да бъдем топа на топа, като най-добрият предприемчив екип от млади хора в България. И други такива млади няма, искам да ви кажа. Имам съседни мрежови компании, но те са 15. Ние сме 400. И ставаме те първа повече. И аз исках да се откажа, когато ми беше трудно. И аз си включих 16 човека и се отказаха и останах с 3 една зима. И се чудя какво да правя. Това бизнес струва ли си, не си ли струва? Еми от върха на Бурж Халифа в Дубай, поканена с Oriflame за почивка за 10 000 лева, ще ви кажа, че си струва. Ама си струва за тея, които имат търпение да чакат. И струва за тея, които няма да се предават. И струва за тея, които напук на всички, дето не ги подкрепят и ги разобеждават да го правят това нещо. Все пак продължават. Аз и там най-горе успя да се кача. Станах златен директор на 19 и ме поканиха с моите 3 директорки в екипа. Представяте ли си какво нещо? Много трудно ми беше, да. Особено с тая поръчка за 100 точки. Да не ви разказвам. Ей, тук на 16 години, на една дискотека, направо не знам какво се случва, подарявайки ми някой роза, аз се легавя, аз на 16 пари нямаща. И се чудя какво правя в живота си. И като седнах и си казах, аз какво искам за себе си. Бъдеще е едно, в което аз нямам никакви пари, работя за някой, докато не умра 40 години и накрая имам пенсия от 500 лева. Или се хващам и още на 30 години аз се пенсионирам и даже не се сещам, че имам да си взимам пенсия, като съм на 65. Аз просто имам явно таланта да гледам за напред в бъдещето. Искам от сега да си го оправя. Лесни решения днес като тези, чуден живот утре. Постоянно ще работиш, за да не умреш. Но бъдеще 2, което на мен ми показаха, изглежда така. Това съм аз. Това съм аз. След 3 години упорство, след 3 години, в които си казах, каквото и да стане, няма да се откажа. Аз ги виждам тия директори, как взимат тия чекове, ей. Аз мога да ги взема. Те не са тия баби с нищо по-различни от мене. Даже съм повече от тях. Хора сплетено е лечени с мустаци, баби на 60 години, стават директори до ден днешен. Постоянно не спират да излизат директори с тези продукти, с мрежата от потребители, партньори и дистрибутори, които са се изградили. Че ли не можеш? Че ли не можеш? Трудни решения днес, лесен живот утре. По-скоро, докато в момента си млад, да взимаш трудните решения, за да може утре да живееш така, както искаш, отколкото в момента всеки ден да си живееш ден за ден, да ходиш по пейки с приятели, по кафета, да се шляйкаш, да си прехосваш времето и парите, напълно безсмислено за този ден духа с извинение. И после, като станеш на 20, да се чудиш, бе, Боже, университет, аз сега ще трябва да работя, какво да правя? Вместо това, избрах аз в момента да не се притеснявам и да живея така. И ми харесва много. И благодаря на себе си, че когато бях на 15, каквото и да ми се беше случвало, си събрах първата поръчка. На тази жена с розовата рокля, всяка дума съм изпазила и всичко, което е казала, съм направила. И вече живея като нея. Така че аз бях абсолютно същата, даже по-зле от вас, но имах желание да си оправя живота. Който го има, още утре се хваща и почва да го променя.
И още каталог 18 е последния за тази 2023, доказва на нас и пред себе си най-вече, че е способен и има много голяма визия за бъдещето си, много, много, много добре развит акъл и мозък, с който сам може да си действа и да си бачка и този мозък да му измисли метод, по който докато спи да печели, а не някой да работи с твоя мозък. Няма нужда. Аз си знам какво правя. Аз не завися от никой не ми каза какво да правя. Сама си го направих, сама да решавам кога и какво да правя. И как да имам повече пари в джоба. Пожелавам ви и вие да си вземете твърдото решение колкото се може по-скоро и да повярвате, че това нещо наистина е истина, защото е истина и защото това нещо на мен ми промени всичко. Обичам ви, благодаря ви за присъствието тук тези 30 минути, прекрасни сте, лятото ще се видим с вас на следващата бизнес школа, на която се надявам наистина, че ще дойде този път и каталог 18, който започва след седмица, ви пожелавам да е вашия последен каталог за тази година, който вие ще сте най-добрите, най-гръмналите нови партньори с ново ниво. Покажете идеята на колкото се може повече хора. На инерция, на въодушевение, просто им го споделете това нещо. Кажете им, ела да чуеш какво видях току-що аз, какво правя. Как, че докато се къпиш, просто можеш да печелиш. Супер е умно цялото нещо, хора. Ето тези продукти тук ме заведаха в Мароко, което виждате в момента на екрана. В 5-звезден курорт за цяла седмица. Най-щастливият ми наистина момент в живота е тук и на моята абитуренска, аз го казах и на бизнес школата. Невероятно събитие и преживяване просто. Обичам ви, благодаря ви. Променете си животите, не чакайте никой, първата ви минута да почва да тече сега. Чао! Успех на всички! До събота в съботно кафе в 12 часа, къде ще се учим заедно. Пожелавам ви успех! Чао!